Цената на пшеницата тръгна с висока ставка от началото на 2021 година, като това се случи не само в България, но и на международните пазари. Повече ще научим от Васил Симов, директор на Софийска стокова борса. Обикновено през месеците януари и февруари цената достига своя пик и от март нататък до нова реколта винаги цената на пшеницата върви към нивата си за нова реколта, както наричаме ние, през месеците юни и юли. А иначе на международните пазари ситуацията е следната. Имаме много добро като количество производство на пшеница в световен мащаб, близо 780 милиона тона, което предсказваше едно успокояване на цената и почти не вещаеше повишаване на цената. Така бяха месеците някъде до септември-октомври. Цената се задържаше около 220-240 долара на тон по международните борси, но от октомври нататък започна едно плавно, доста плавно, но пък упорито и постоянно поскъпване на пшеницата, за да достигне тя цена вече над 260-270 долара на тон. Новата година дойде при тези пикови стойности. Към момента цената е някъде около 260 долара на тон, казвам средно, тъй като различните борсови пазари имат своята специфика. И това при всички положения, сравнено с една година по-рано, е някъде около 15% по-висока цена в сравнение с април миналата година.